Здравейте, скъпи мои Блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслав, в нашия канал. Искам да направя един акцент, така би го нарекла, в връзка с информациите, които всички виждаме тези дни, откакто започна войната в Украйна, да текат навсякъде. Всъщност, не знам дали сте забелязали, но през последните 3 години, откакто всичко започна с коронавируса, сега изведнъж внезапно, последните няколко дни коронавируса изчезна, внезапно си тръгна, както внезапно се появи, защото дойде война. И явно се е оплашил от войната коронавируса. Но идеята ми е следната. Не знам дали забелязахте, че през последните 3 години ние живеем в една огромна лъжа. Ако до 2020 може да кажем, че живеехме предимно в опити да ни лъжат и така предимно светът беше честен, така го усещам, че е бил доста по-честен от сега. Последните 3 години ние живеем в една огромна лъжа във всеки един аспект, манипулация във всеки един аспект и вече трябва да се запитваме по-често дали нещо е истина, а не дали е лъжа. Защото всичко е една огромна лъжа и просто трябва да се запитваме и да се опитваме да търсим истината като игла в копаз едно. И тук ще ви направя няколко маркера върху неща, които са очебийни. През 2020 година коронавируса стартира от Китай. В момента, в който коронавируса изчезна внезапно, имаме съответно влошени военни обстановки между Русия и Украина. Великите сили в света реално са Китай, Русия и САЩ. Всички знаем, по един или друг начин сме стигали до информация, че от Америка са пуснали коронавируса, който е направен лабораторно в Китай. Тоест, американците го пускат в Китай, а той може да е създаден и в Китай като цял самия вирус. Сега изведнъж веднага след коронавируса избухва другата велика сила – Русия. А всъщност кой дърпа конците? САЩ. Защо? Защото реално погледнато не Русия си е сложила всичките бази военни около САЩ, а САЩ си е сложила всички военни бази около Русия. И в един момент се случва така, че след много така напрежение, което е имало от военна гледна точка през последните 8 години някъде, който се интересува от история, знае, в тези райони, Русия, Украина, съответно се стига до там, че чашата прелива. Един вид Америка трябва да бъде поставена на място, чрез Украина, защото Украина е пионка на Америка. Както и България. Разбира се, просто нас още не са ни взели на мушка, защото всички слугуват на Америка в момента. И какво се получава, че всъщност вируса е създаден от САЩ, войните се провокират от САЩ, въпреки че в момента изглежда, че Русия е започнала тази война. Войната е започнала много преди официалното обявяване, т.е. провокациите стигнат до война. Разбира се, в историята има едни такива луди, които им прещраква съчмата буквално, както в случая на Путин. Преди колко? Втората световна война е 36-та, ако не се лъжа, там 36, 37, 38 година. Т.е. преди колко години, 180 години някъде на Хитлер му е прещракала съчмата. Винаги има един луд, който просто впряга силите си и избухва. И оттам тръгват злощастията. В крайна сметка, за мен няма виновни народи, защото виновните винаги са един определен брой хора, някакъв вид елит, който провокира всичко. Няма виновни народи от гледна точка. Нито в момента обикновения човек имам предвид. Обикновения човек украинец е виновен, нито обикновения човек руснак е виновен, нито обикновения американец, дето се чури как да се налапа с бургери. Това сме ние обикновените хора. Тоест, ние сме изкупителните жертви на войните, но всъщност
Лудите с копчето, които взривяват всичко, са единици. Могат го, правят го и оттам всичко се преобръща, подобно Хитлер. Така че, скъпи мои, аз нямам страна в тази война. Разбирам доводите на избухването на Путин. Разбирам американските доводи, че искат да завземат света. Няма виновни народи от гледна точка на това, че обикновените хора са си обикновени хора, те си работят, гледат да си отгледат децата, да живеят що-годе почтено, да си имат някаква къщичка. И това е. Това сме ние обикновените хора, които няма нищо общо с тези войни, които са за власт, които са за пари, които са за природни ресурси, които са всъщност в основата на това да се случват тези злощастия на целия свят, парите, властта, природните ресурси. И затова бих казала, понеже последните дни видях много фалшиви новини, дори бяха направили някаква реч на Путин, все едно, че той говори, той е сниман, през неговите устни се движат, но всъщност се казва информация, която е фалшива. Бих ви призовала по-скоро да не четете медии, защото те всички са подправени и са в полза на някой. По-скоро да се информирате от близки приятели, които евентуално живеят на дадени места, за да ви дадат по-конкретна информация, защото ние живеем в една лъжа. Информационна измама и всичките материали, които се пускат под формата на статии, на видеа дори, те не са истински. И те целят да обслужат интересите на дадени групи, които искат да вземат хората да вземат страна и обществото още веднъж да се разцепва и разцепва и разцепва. Общо взето живеем в един балон от манипулации, в които трябва да търсим под буквално дърво и камък истината. Защото истината не е това, което излиза в медиите ежечасно. Тази истина обслужва нечи интереси извъртяна по грешен начин. И аз по тази причина нито подкрепям Украина, нито подкрепям Русия, нито подкрепям начина, по който България иска да се надупи на целия свят и да покаже, че ние сме тук едни послушници покрай новото правителство, кирчовци, мирчовци и всякаква сган събрана. Просто защото нас са ни надупили много отдавна. И това е проблема. И ние просто трябва да си трайкаме, защото така или иначе нямаме армия, нямаме стабилни граници, нямаме стабилни политици. И просто, както се казва, по Божията воля, ако ще оцелеем, ще е по Божията воля. Няма да е по волята на те, където ни дърпат конците. И така. Това е, което исках да маркирам като нещо важно, да бъдем неутрални, да търсим източници на информация, които евентуално не са корумпирани, подправени, фалшифицирани. И всеки да се опитва да си изгради собствено мнение, защото много папагали видях във Фейсбук, че имате едни, повтарят, копират, споделят някакви видеа, статии, грам не прочели история в живота си една страница, обаче големи майстори на словото, копирайки чужди мнения. И това показва колко по-близко ставаме до това да поемаме от манипулацията и да имплементираме в живота си абсолютно с лекота. И осъзнатите хора трябва да поставят всичко под въпрос. Аз вече каквато и статия да видя, каквото и да прочета, каквото и с очите си, така като видеоклипче, както това на Путин видях преди няколко дни, където мира бил обявен и хората иху, мира обявена, пък долу пишат фейк, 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 това е направено на Ерик Васи програмка. Така че каквото и да видя, на нищо не вярвам, просто го приемаме така ми минава през очите и даже не го анализирам много-много. Каквато истина трябва да дойде до мен, тя ще намери начин да дойде до мен и аз ще усетя, че точно това е истината. Но това в момента, което тече е просто за да раздели още веднъж хората в света. До сега бяха
ваксари и антиваксари. Сега са за едните са за Украина, другите са за Русия. А всъщност то, което дърпа конците е САЩ. И честно казано, ако трябва да бъдем честни, ако ние, не дай си Боже, опрем за помощ, никой няма да ни помогне на нас. Щатите, както виждате, оставиха Украина, се оправя сама. А те, реално Украина беше пионка на щатите до момента. Ако с България нещо се случи, евентуално руснаците биха ни помогнали от, както се казва, заради историята ни. Но и това вече остава като едно огромно съмнение, така че ние сме сами. Това е истината. А сам войнат може да е воен, ама няма да оцелее. Имаше една шега тези дни в Фейсбук, че българската армия хванала две таксита и отишла да помага. То е смешно, но е тоталният факт. Българската армия, две таксита. И така, скъпи мои, прогноза няма правя за войната, защото вече ви казах, че това е нещо, което мен самата ме блокира. В смисъл, аз мога да видя информацията, обаче ме блокира чисто емоционално. Но смятам, че до Велик ден всичко ще приключи и след това ще живеем в мирни времена. Така го усещам и все по-силно става това чувство в мен. Не съм го проверяла с карти, просто го знам някакси. До Велик ден всичко ще приключи. Просто да изчакаме търпеливо и дай Боже нашите политици да ни забъркат някакви огромни каши през това време. Приятен ден, Блестлав!